Продължаваме пряко с Мария Спирова от Лондон. Добър вечер, Мария. Радвам се да ви чуя. Ще говорим и по-добре забравеният Брекзит. Обаче, погледнато от Лондон, от острова, как изглеждаше тази кампания в общо европейски смисъл? Привет от Лондон. Тази кампания наистина ние гледахме от огледалния свят. В момента континента и Европейския съюз се опитва да изгради бъдеще, което да е Брексит опорно. Тоест да може да се случва при Брексит и без Брексит, тъй като ние продължаваме да стоим в тази квантова полоса, в която не знаем дали котката е умряла или котката е жива, като в експеримента на Шрёдингер. Та така, и какво тези избори показаха, че Европа е вакцинирана от вируса на Брекзит ли? Че котката е жива? Котката е жива. Котката е жива и това е очевидно и от резултатите на евроизборите в самата Великобритания. Да, можем да кажем, че партията Брексит печели най-много места, но това на практика беше плебисцит не за Европа, а срещу статуквото, срещу естаблишмента в самата Великобритания. Това стана ясно от това, че и двете водещи партии, консервативната и лейбористката, бяха жестоко наказани на тези избори. Тоест, очевидно е, че след 3 години на една истински изтощителна несигурност и на сериозно международно унижение за Великобритания, има прекалено много гневни хора тук на този остров, които просто смятат, че цялата политическа класа е провал. Именно това обединява тези вотове, не само в Великобритания. Великобритания е добро огледало за остатъка от Европа, където има националистки настроения точно в държавите, които имат сериозен проблем с провала на централната държавност, като България и Италия, например. Така че за мен това не е нито изненадващ вот, нито неестествен за Европа, защото Великобритания, независимо какво излезе на хартия, винаги ще е част от Европа. Всъщност нещо много странно. След като така жестоко наказаха, както вие казахте, избирателите, двете партии, лейбористите и консерваторите, гласувайки срещу Европа на европейските избори, какво следва? Тереза Мей си отива в началото юни. Всъщност, в процентно отношение, повечето излезли да гласуват британци, гласуваха за партии, поддържащи оставането в Великобритания. 40%. Срещу 38, всъщност се разпределиха, но наистина, тъй като прооставащият вод се раздели между няколко малки партии, това просто не преля в победа, такава с каквато можеше да се похвали Брексит партията на Фараж. Но всъщност умерените центристи, либерални центристи, либерал-демократите, след дълги години на това да бъдат напълно пренебрегвани от гласоподавателите, сега излязоха като силата с най-много процентно спечелени гласове, което на практика означава, че ние вече имаме тест за това как ще се преразпредели вътрешната британска политика на едни следващи тукашни избори. Тоест на практика излезе това, че в Великобритания има някакъв крехък консенсус, че да се излиза от Европа е лудост и че политическата класа, която не може да се обяви срещу тази лудост, наистина е компрометирана. Всъщност лейбористите се провалиха именно защото техният водач Джереми Корбин просто не можа да пречупи хатъра си, както казваше на времето баба ми, и да каже еднозначно, че ще подкрепи референдум за излизането или за сделката договорена от изходящия премиер Мей. Да обобщя, вие казвате, че вече има мнозинство сред англичаните за това да не се излиза без сделка и може би референдум, така ли е? Да, но дали ще им се даде референдум, за съжаление, и възможност да упражнят това мнозинство, за съжаление, един съвсем отделен въпрос. Тъй като, за съжаление, след тези избори става пределно ясно, че най-вероятният нов лидер на Великобритания е Борис Джонсън, който вече нееднозначно заяви, че по един или друг начин Великобритания ще излезе от Европейския съюз в края на октомври. За него е ясно, че в момента тори партията ще е партията на твърдия Брексит, защото всички вътрешният погром и разцеплението на партията означава, че всички умерени консерватори вече наистина са извън строя и вероятно ще се реориентират.
Какво предстои тогава? Кой ще седне на стола на Тереза Мей, веднъж като така, лидер на консерваторите, и какво ще стане с тези избори, които задават ли се или не? Не се задават в близко бъдеще, тъй като в Великобритания има закон за това колко често могат да се правят предсрочни избори. И Тереза Мей вече свика едни, ако си спомняте, през 2017 година, така че има лимит, който все още не е законово премахнат. Очаква се действително в създалата се ситуация Борис Джонсън безапелационно да стане новия лидер на консервативната партия и за ужас на всички трезвомислещи хора и премиер на Великобритания. Това е така, защото той е единственият, който в момента има безразсъдството и профила да заяви, че по един или друг начин Великобритания се маха от Европейския съюз през октомври, което е код за излизане без сделка. Тъй като очевидно, че сделката на Мей и коства на практика властта и тя няма как да мине в този парламент. А от друга страна днес и от Европейския съюз напомниха, че са били пределно ясни, че предоговаряне на тази сделка няма да има. Това оставя пред нас действително по подразбиране само един ход. Няма да има предоговаряне на сделката, остава желанието да се излезе. Тя ще бъде ли гласувана отново тази сделка? Трябва да бъде гласувана. В парламента има предвид. За момента няма индикации за това, но е напълно възможно наистина да продължат дебатите около нея, тъй като всъщност на бюрото на всеки нов министър-председател просто няма нищо друго. На практика всички индикативни гласове, всички индикативни гласувания, които парламента проведе, ако си спомнете преди великденската ваканция, останаха напълно неясни. В смисъл, че произведоха резултати, които по никакъв начин не наклониха везната в една или друга полза за оставане в Европейския съюз, за преследване на някаква нова митническа общност, за приемане на сделката на Тереза Мей, за предсрочни избори. Нищо от тези неща не помръдва на никъде, защото това е един безкрайно фрагментиран и вече наистина отчаян парламент. Разбрах. И действително сега един лидер като Борис Джонсън може да прави каквото реши. Накрая, извън всичко това, как ви се струва политиката отвътре? Вие имахте опит с участието в тази кампания за Европарламент. Различно ли е от това да коментираш политиците и ти да бъдеш на тяхното място? Да коментираш е много по-добре, отколкото да бъдеш коментиран. Е едно от нещата, които със сигурност открих. Другото обаче е, че да си човек, който се интересува да анализира политиката, се оказва от голямо значение за това, ако ще се опитваш да се занимаваш с нея. Защото както ти си критикувал и си смятал, че трябва да те чуят, първото, което се сещаш, е, че сега ти ще трябва да чуваш чуждите критики. Добре, много благодаря. Мария Спирова, ще се чуваме отново с критики и без.